Ледена епоха във влака. Изминалите няколко дни рубриката ни «Моята новина» беше препълнена с сигнали, видеоматериали и снимки, които показват не просто ниски температури във влаковете, които пътуват, но и доста сняг. Една от последните, които ви показахме и тази сутрин, шегубийци, които очевидно са били добре облечени, пътувайки в БДЖ, са си направили и снежен човек в коридорите на влака. Вероника Димитрова сега се включва. Ще разберем точно от коя гара и в кой влак ще се качи. Да, много е студено на перона. Как е във влака обаче? Ще разберем сега. Рони, здравей! Добро утро! Включвам се от ЖП гарата в Своге. Трябваше да се качим в влака, който пътува от Враца за София, но той към този момент има 45 минути закъснение. Всички тези жени, които виждате до мен, работят в София. Тук има масово недоволство по всякакви въпроси, свързани с пътуването с БДЖ. Но първо получихме много снимки на замръзнали влакове, на такива с навявания. Имате ли такива впечатления? Да, има такива. Добро утро. Да, има такива влакове, доста често неотопляеми, замръзнали варната, която особено пристига, тя идва направо за зимена. Влака от Варна идва за зимена? Да, ами в повечето случаи има и някой друг влак, който идва от някъде по-далечна дестинация от Мездра, идват за зимени. Какво значи за зимени, опишете? Сняг, не се затварят прозорците, студ, вътре падат стъклата, сняг пада, дъжд вали, даже по някой път може да си скъпим сутрин рано. А защо? Еми да. Защо? От уплътненията ли не са добре? Счупени са, няма поддръжка, не счупени са. Явно никой не ги ремонтира, не ги поддържа и те се отварят и се чупят стъклата. Вие ми казахте нещо много интересно, с какво са отварили пак влака от Варна. На миналата вечер от София, влака 6:20, който трябваше да тръгне и не тръгна, беше замръзнал между влаковете, между вагоните бяха замръзнали вратите и с чукове ги отваряха там работници. С чук, за да може да минават хората, ама то се оказа, че няма да се минава, защото той няма да се движи. Всяка вечер. Всяка вечер мръзнеме, закъсняваме, влаковете са неотопляеми, който каквото иска да казва, нека да дойде вечер, за да види влаковете колко са отопляеми. Влаковете изобщо не са отопляеми и другото, което е, че с нощи за 6:20 влака сме се прибрали в 9:15. Не знам дали е нормално това нещо. Значи, може ли аз да кажа нещо? Значи, това неотопляеми влакове, студени и така нататък. Те казват, че не затварят вратите пътниците. Не, така. Значи, ние няма да стоим на отворени врати и да мръзнем. Това не е нормално. Кой нормален човек ще отвори вратата и ще стои вътре? Вижте, това е фактор наистина. Времето, студени вагони, неотопляеми, много е по-студено, отколкото в момента тук отвън. Колко градуса е вътре във влака? Ми трябва да си носим термометри и да мериме температурата ли? Поне минус 16 е сега. Вътре във влака? А, не във влака. Във влака? Във влака е студено, колкото навънка. Искам да ви кажа, отразявате факта само единствено това, че са студени вагоните. Да, кажете, вие имате много проблеми. Жена, която е втора смяна на работа, е тръгнала в този момент. Основният проблем е, че няма влакове. Значи, няма машини за тия влакове. Защо господин Московски не излезе и да каже къде са машините? Защо стоят по две или три вагончета влаковете, които са за дефилето и не тръгват по два часа, по три часа? Защо не се качи той една седмица да пътува? Една седмица да пътува сутрин и вечер. Да го видиме как ще реагира. Лесно е да се каже, ама той има чайчета, ама то това, което излъчват. Ма няма такова, това е смешно. Няма такова нещо. Къде са се завиеме? Казват, че за 250 човека 10 отдела е. Ми кажете ми как с 5 човека ще се завиеме и ако имам мъж, как да му обясня, че с тоя съм се гушнала аз? Ако имаш мъж, ще гледаш да няма телевизия в този случай. Да мръзнеме. Ето мръзне, че влакът ще дойде. А моето лично изискване като гражданин на Република България, каквато за сега все още съм, е господин министърът веднага да си подаде оставката. Не може в неговото ведомство, институция или каквото и да е, да има такива безобразия. В една нормална държава при виновно неизпълнение на трудовите задължения се иска оставка, подава се оставка
И причините са далеч не толкова основателни. А пък от друга страна, също като мое лично изискване, като клиент на, да, като клиент на БДЖ, много държа канцеларията, подчертавам българската дума, канцеларията на директора на Български държавни железници да бъде на централна гара. Ние да го виждаме този човек и държа да пътува с влак. Кажете, вие сте втора смяна. Да, искам да кажа, че тръгвам в 6:30 за втора смяна, за да стигна на време на работа. А кога 6:30 сутринта. Да. А кога ще се прибера до вечер, не знае. Може и отменят по 2-3 влака. И това е. Това е всеки ден. Всеки ден пътуването е така. А освен вътре, вие мръзнете и тук казахте. Е, колко да, и кафетата са. Е, вътре като се едно, тук седиме навънка. Защо не влезете? Парзара, страшно. Тук. Влезте и вижте за какво става въпрос. Хората, вижте как слизат. Едва се парзалят и се държат. Някой от вас падал ли е тук? Колко се затопли? Падал ли е някой от вас? Аз лично не съм, но вероятността някой да падне е огромна. Само да ви попитам, имате ли друг вариант за пътуване до София? Има маршрутка, обаче в тази маршрутка, като са три влака, кажете ми как всичките хора, които в момента чакат, как да отидат на една маршрутка, която е 10 или 15 местна. А и си предплатили с карти, за цялото за време напред. Има и друг фактор. Ние сме коректни пътници. Ежедневно пътуваме с карта, която ни струва 50 лева месечно, отделно един класик, който е така. Значи, а коректността от страна на институцията къде е? Вие тръгвате сега, обаче още има закъснение. Еми, те още не са го съобщили, ама хората тръгват и ние заставаме, ние сме като овце. Единия тръгне и всичките тръгваме. Ако се върнат и ние се връщаме, съжалявам, извинявам се, ама е така. Това е положението. В момента такива влака пътуват в един. Три влака са обединени в един влак. А сега погледнете, снимайте да видите колко вагона ще дойдат и тия си целият народ дали ще се събере вътре. Като имате на прави, че има още преди да дойдат от Лакатник до Свогия, има още спирки. Съжалявам. Ние сега ще опитаме и ще дойдем с вас заедно, да видим дали ще дойде влака. Елате, минете да видите как минаваме, как си заставаме. Просто елате. Искам да ви кажа, че пуснаха влак от централна гара 7:20, който беше без пътници. Добре, аз само се взем чантата и се качваме във влака и ние. Ако дойде скоро, разбира се. Ще опитаме да изчакаме влака. Щом всички тръгват, може би има някаква причина. Ако влака закъснее... Ами още пише, че има 45 минути закъснение, но... Ако... Не знам. Абсурд, човек, разбираш ли ме? Просто това е такъв абсурд, че... Кое точно е абсурд от всичките неща? Абсурд! Всяка сутрин едно закъснение, разбираш ли, просто... Това не се издържа. В влаковете. Е, да, ма, работодател един път компромис, втори път компромис, на третия път си викам и... Сори! Всеки път да се извинявам, съм извинявам се, обаче влака не закъсня. Добре, чакаме. Рони, чакайте. Ние, разбира се, се опитваме да имаме реакции от БДЖ. Това не за първ път се случва, очевидно не засяга само зимния и то... ледено-зимния сезон. Влаковете си закъсняват и това сякаш е нормално. Само да кажа, че от БДЖ казаха, че утре ще има пресконференция, на която би трябвало да изяснят всички тези въпроси. Май пристига влака. Май пристига. Май. Чакаме. Може да пристигне скоро. И ще се включим отново от самия влак. Добре. А навънка е минус 20. Добре ли е? В момента го дават минус 20. Значи, представете си, вътре е минус 16. В чакалнята, където чакаме, като има такива голями закъснения. Гаранция съм сигурен, че сега в момента ще отоплем влака, поради простата причина, че ще има телевизия, не от друго. Дори така лекичко ще го почистят, за да може да маскираме всичко. Може да има и чай, спокойно. Не се притеснявайте, ако сте измръзнали. Добре, чакаме.
Рони, благодаря ти. Чакайте, ще те включим, за да видим дали наистина са замаскирани проблемите в БДЖ и в конкретния влак заради присъствието на телевизионния ни екип. Иначе тези хора, въпреки неволите си, намират сили да се усмихват, което е похвално.